Здравейте, тигри! Днес се включваме с нещо много различно и интересно. Направо по същество ще влезем да ви обясня за какво става въпрос. Наскоро тук покрай моите гейминг канали се запознах с доста хора и с едно специфично момче се запознах, което има много интересна история и много, как да го кажа, интересен експириенс от живота. Нарочно исках да направя нещо като подкаст с него, за да ви дадем информация за неща в живота му, трудности, които са му се случвали, неща, които могат да ви помогнат и на вас, и на хората, които са в трудни моменти, да се мотивирате да правите някакви неща. Общо взето за хората, които минават през всякакви трудности, да бъдете мотивирани и да не спирате да мечтаете и да сбъдвате вашите мечти по какъвто и да е начин, без абсолютно никакви спирачки. Днешният ми гост е много интересна личност, занимава се с много неща. Една от дейностите му така е диджейство, от любител е тръгнал и си бута момчето, много интересни неща има. Ще ви оставя линк да разгледате неговата музика. Също така занимава се и с гейминг, има канал, стримва игри. Ние точно там се запознахме покрай тия нови начинания за мене. Момчето се казва Мартин Константинов, с прякора Мартин Нокс. Здравей, приятно ми е. Благодаря, че ви дойде на гости. Също ми е много приятно. За мен е чест, че съм тук в това приятно студио и ти благодаря за гостоприемството най-вече. Благодаря ти за това, че оцени нещата, които случват в живота ми. Успя да вникнеш в детайли, макар и малко, за малкото време, в което сме си говорили, да вникнеш малко по-специфично и да привлечеш някакво внимание към това, какво се случва. Да, защото, как да ти кажа, около мен самия, около проблемите, с които съм се сблъскал и които и реално имам, малко са хората, които вникват в детайли в самия човек. Тоест, повечето гледат визията и по визията ти казват... Общо взето преценяват хората по външния вид. Абсолютно, абсолютно, буквално 98% от хората са на този принцип, което е много грешно, защото един човек може да бъде уникален сам по себе си. И то като характер, като човечност най-вече. Абсолютно. Не по визия. Визията е нещо, което ние нямаме контрол над нея. Така. Тоест, ти се раждаш, но ти не можеш да избереш какъв да изглеждаш, как да изглеждаш. Ама може да се бориш и... Можеш да се бориш. И не трябва да се отказвате да се борите, защото това е едно от ключовите неща за успех. Абсолютно. Без значение. То да започнем по същество, първо да ви кажа, че няма да говорим по сценарии, по въпроси, ще караме темите по каквото дойде общо взето. Първо ни разкажи за твоето положение, здравословно, за всичките неща. Здравословно съм роден в 7-я месец, което значи, че де-факто си в такава клетка специална за деца, сега не мога точно се... Кувиоз. Кувиоз, точно така. Бил съм в такова нещо. Където на първата седмица от раждането ми получавам шум на сърцето. Това реално е едната клапана изтласка правилно кръв към организма. Така. И ми се прави животоспасяваща операция, при която реално според докторите шанса да оцелее 5%. Това е малък процент и ако трябва да бъда честен, не знам как съм това. Може би съм се борил. Демек, ти в момента живееш втори живот. Аз живея втори живот и съм на принципа, че аз съм започнал да се боря още от самото начало. Винаги съм се чудил защо живея втори живот и в течение на времето, може би започвам така с годините, нали, вече с експириенса, който трупа живота, започваш да осъзнаваш много неща и си кажеш, ето бе, може би върва в правилна насока. Знаеш ли, що живееш втори живот? Извинявай, че те прекъсвам. Според мен всички хора, които са тука и са оцеляли през някакви неща, трудности, било здравословно, било, нали, всякакви такива неща, според мен им е отредено да са тука и трябва да дадат нещо на хората. Ето виж, примерно ти в момента се занимаваш с музика, с гейминг, предполагам и с още съвсем различни неща. Да, главно гледам да се запълвам постоянно времето, да не се занимавам с странични работи, които реално са просто неща, които не ми помагат на мен самия. Ясно. Добре, разкажи ми, след тази операция, която сте направили, реално имало ли е някакви допълнителни проблеми, които са останали, да, защото знам, нали, така, разкажи на хората. Но, по принцип, когато се роди седмаче, много голям процент от случаите, то има някакви здравословни проблеми. Тоест, шанса да се роди здраво седмаче е много, много минимален. Да, в моя случай, при успешната операция, която се случва през 1994 година, тъй като аз съм 9-4,
И отделно тогава апаратурата е била на, на съвсем друго ниво. На съвсем близко ниво, колкото сега, нали. Аз съм резан на гърба, не съм резан отпред. Да. Нали? Така че представи си за каква сложна операция говорим. И пак е била успешна. Абсолютно успешна, за което аз съм благодарен на докторите, дори ако някой от тях види това, аз съм наистина благодарен, защото те са ми дали втория живот. Но след операцията реално получавам анемия, което е недостиг на желязо на организъма и според лекарите въпросната анемия е нелечима. Тъй като имаш два типа анемия, едната е лечима, в процес на времето, когато организъма заздравява и нали, тялото расте, я преодолява само. Моята според лекарите е нелечима анемия, която де-факто е обяснено на много прост език е, представи си имаш един телефон, ти го зареждаш, той се зарежда на 100%. Но когато телефона, примерно, има анемия, както в моят случай, той повече от 50% не може. Реално, организмът ти не се възстановява от всичките неща на 100%. Това до какво води? Това води до постоянна сънливост, т.е. мен постоянно ми се спи, до постоянна умора. Реално, ти не си никога на 100% в силите си. Никога не съм, дори не съм на 70%. Винаги си на един минимум от 50%. Добре, ти се водиш реално инвалидност някакъв процент? Инвалидност се вода 73%. Имаш проблем с походката? С походката, да. Който проблем всъщност се открива на 2 годишна възраст, в момента, в който започвам да подхождам. Така. Сега, дали това идва от раждането или не, ние не го знаем, ние го знаем в последствие. То реално в 7-я месец още не са доразвити органи на детето и много такива неща. Да, и е възможно да има някакви, как да го кажа... Странични неща, които да. Можеш да ги видиш тогава. То ако реално не е заздравяло, например, пълно всичко на крачетата, така нататък, може като е бебето малко се открива тия рад. Така, на 2 годишна възраст се оказва, че на десния ми крак сухожилията, които са тук зад коляното, са скъсени и кръка ми де-факто по-къс от другия. Така да те го знам в буквален смисъл, където вече майка ми е герой в цялата тази история, защото тя е човек, който постоянно се е борил, не е спирала да се бори и да вярва, че всичко може. То за нея е било най-трудно реално, защото да гледаш детето ти и да се молиш всичко да е наред, нали? Да, дете се вика през всички трудности с него от малко. Героина е жената направо. Абсолютно. След неоперативна намеса, ми по-скоро упражнения от специалисти, препоръки и така нататък, въпросите с сухожилие се възвръщат нормалната функция. Но се открива горе в самото тазобедрие, се открива въпросното ДКЦ. Това е детска церебрална парализа, която има два случая, поне аз така знам. Сега нали може да бъркам, но не съм любопитствал толкова много. Аз гледам за себе си, но... има два типа. Едната е, че си напълно бездвижен. Едната е, че имаш минимално движение, което в моя случай, ако кръчетата си така, моя е така. Тоест аз при стъпване с един крак стъпвам правилно, с другия стъпвам буквално на страни. Mm-hmm. И е много сложно, защото тук имаш два проблема. Единият е анемията, която отслабва тялото, т.е. ти нямаш възможност да надградиш себе си дори да искаш. И следващия момент имаш проблем в походката. Който всъщност проблем в походката показва много голямо влияние на пръщането на гръбначния стълб. И се получава вече изкривяване. Изкривяване става манджа с гроза. Добре, докторите на тебе какво ти казваха? Ти предполагам, сега виждам, че доста добре справяш, нали, с тия неща, които имаш и даже да не кажа, че много добре, нали? Въпросът ми е, като малък, по-зле ли е било това нещо? Какво са казвали докторите? Като малък положението беше много зле. Тоест, нали, говорим все пак за начален стадий. Тоест, ти вече не си правил някакви опити да го подобриш. Ще говорим за напълно начален стадий. Според лекарите, част от лекарите, това няма лечение. Аз ще остана цял живот на инвалидна количка. Ти реално като малък по-трудно подвижен ли си бил? Абсолютно да. Мисъл, бил ли си с количка или с патерици или с нещо такова? Ами, по-скоро с патерици или в количка според зависи. Смисъл, зависи от положението. Защото сега напълно си ходиш. Аз, ние като се срещнахме с теб и така нататък, ти си ходиш почти даже много добре. Реално, аз това, което виждам и по това, което ми разказваш, ти искаш да кажеш, че за годините си успял да го подобриш и то с доста проценти, така както виждам аз. С годините, да. Успях да го подобря, но пак главният грех в цялата история е майка ми.
Разкажи повече. Майка ми, дядо ми, нали, сега... Което, прекъсвам те за една секунда, което, ето, колко е важно родителите да, да подкрепят децата си и колко е важно какво виждат родителите, а какво виждат, т.е. децата от родителите си и като какви хора ще растат, защото той е виждал борба и реално той е придобил това качество и ще расте като такъв човек борбен и винаги ще следва целите си без, без значение какъв е, какъв проблем има или така, той си е напълно равен с нас, просто такава му е съдбата. Абсолютно. Аз се радвам, че всъщност съдбата ми е така. Защото може би ако всичко беше наред, нямаше на този човек, нямаше да виждам абсолютно по-различно. Аз го виждам наистина много по-различно. Аз съм като човека, който седа с едно на скамейката. При всички играеш в футбол, аз съм човека на скамейката. Аз виждам играта странично и мога да си направя изводи. Аз само правя изводи и си казвам, окей, това ми трябва, това ще го открадна, за да успея. Тоест, взимам експириенса на хората, използвам го за себе си, за да успея. Ще ти дам пример в течение на разговора, точно за това, за което казваш, че родителя всъщност, не говорим само за майката. Да, бащата, майката, да. Родителя играе една много, много важна роля в един такъв проблем. Много важна роля. Това, че едно дете е малко, примерно на 2 или на 4 или на 5 годинки, то напълно осъзнава какво се случва. Казвам го, защото аз имам проблясъци, нали, спомени от малък, определени моменти, които са ми се запомнили в главата, аз съм бил на 5. Да, но ясно ги помниш. Съзнавам ги и ясно ги помня. И ще ти кажа откъде идва цялата тази борба. По принцип, майка и баща ми са разделени. Баща ми има проблеми с алкохола. Както повечето семейства, той при мен е така. Да. Нормални работи. Новото нормално. Да. Не казвам, че нали, не се е борил той. Но когато си зависим от алкохола малко или много, не си човек, който всъщност прави същото, което прави други родител, който в същото време е напълно фокусиран върху самия тебе. Да. Нали? Така че баща ми ще го дръпна на страни, тъй като главният ми фокус е върху майка ми, защото тя беше човек, който те се раздели, когато аз съм бил на 2. Де факто майка ми е човек, който буквално на 2 годишна възраст се е борил. Жената е работила, занимавала се с тебе. Общо взето се свързвали двата края трудно, защото предполагам, че покрай твоите неспособности за тогава е било всичко много по-трудно. Беше много по-трудно, защото майка ми работеше дори на две места. Имаше периоди, в които буквално се прибираше за един час. Нямаше събота, нямаше неделя, нямаше нощна, нямаше ден. Тя се гърбеше много жестоко от работа, за да може да плащаме лекарските помощи, нали, масажисти в случая, защото аз трябваше по на раздвижвани, да. Да не атрофират мускулите, защото тогава става много сложно. Но, как да ти кажа, всъщност това е ключа, може би, към самия мен да осъзная за какво точно става въпрос. Дядо ми, т.е. на майка ми, де-факто, баща ми, той беше моряк. Той е човек, който... Ти си родом откъде? Аз съм родом, родом съм в София, от към бащина линия, семейството ми са сърби, живеещи във Видин, пренесли се в Олимпелин. Значи майка, там баща ти от Видин или от София? Баща ми от Видин. А така, защото каза моряк, предположих, затова те попитах. На майка ми, т.е. дядо ми, де-факто на майка ми. А, ти да. Да, майка ми е от Кюстендил, тя си живее също там. Дядо ми, той беше моряк. Той е човек, който всъщност, той също никога не се отказва от живота. Той, може би, не знам на какъв принцип са били моряците, но ми е правил впечатление, че той никога не се отказва. И той беше, хобито му беше да му изтори. Той обичаше да прави от нищо нещо. И си имаше работилничка и в нея си правеше някакви измишлени. Той беше взел мерки и беше решил да ми направи вкъщи домашни условия, уред, с който уред реално да мога да ходя. Уред е на много прост принцип. При войниците с гуми ходиш е така, стъпваш от гума, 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 гума. Да. В моя случай беше две стълби, слагаш ги една от друга, като лежиш едната половина, то се получава същото. Слагайки ги така на земята, ти реално трябва да прескочиш въпросните стъпала. Ясно. Де факто трябва да се дигнеш хубаво какъв. Да. И другия проблем беше, че когато стъпвах на криво, аз крива самата капачка, т.е. самата колена, самото коляно надолу, то се завърта настрани и се криви. Да, то се усуква и то там вече са и болки. Да, и... Да.
Той ми беше направил една шина от дърво, като шина е славаш от мен. И не позволява да го се изкри. Но болката е фантастична, защото ти самите организъм е свикнал. Човешкият организъм се адаптира много бързо. И той е свикнал да... Когато започнеш да се движиш по един начин, организъмът се адаптира към този начин и е много трудно да го откажеш. Много е трудно, защото това да се бориш с, буквално с самия себе си. Реално ти с тренировки и с много силна воля си успял да го пречупиш малко това несъвършенство и да го подобриш. Така ли искаш да ми кажеш за този период? За този период не. По-скоро до 7 годишна възраст аз си го карах на този принцип. Вкъщи родителите ми ме държаха, т.е. майка ми и дядо ме държаха децата ми, за да мога да стъпвам, защото аз не можех да се движа сам. Те ме държаха и ме караха стъпване. Днеска правим едно стъпало, правим 10 стъпала, 3 стъпала и всеки ден се опитвахме да качваме. Имаше дни, в които не се получаваше. Но ключови момент всъщност беше една специална вечер, в която аз бях в едната стая, на майка ми звънна телефона, тя отиде да говори, при което чух, че плаче. И си казах, какво става? Майка ми всъщност в последствие го знам това, е говорила с лекар, който лекар е казал, че няма файда. Смисъл, това, че правим упражнения, това, че... Че няма надежда да се подобри това нещо. Да, абсолютно. Става си на този хал. Де факто по-добрия вариант е да взимаш една валидна количка и се приближаш по и се примиряваш. Примиряваш с това да бъдеш ниско дома. Обаче ти, какво направи? Обаче аз, когато го чух майка ми да плаче, нали, защото тя не се усетила най-вероятно, но повишаваше тон и с идеята да се скара с доктора, да ми обясни, че това не е възможно да се случи. Аз го чух този разговор и си казах, че аз трябва да се боря всъщност. Всъщност майка ми, тя дори да направи абсолютно всичко, аз съм човек. Аз съм човек, който трябва да го пребори това, защото той е в мене. В смисъл, проблемът е мой, той не е на майка ми. Майка ми може да ме надъха, може да ме мотивира. Но обаче силата е в тебе. Силата е в мен. И вечер, когато нашите си лягаха, аз ставах на въпросата тъбичка, пълзейки до там, защото не може да ходя, и се мъчих сам. Направо като по филмите, направо, реално? По филмите ставаш, то беше много сложно, защото хващаш се за един стол, за да мога да стана. Правя една крачка и парам напред. Можеш. След което се връзвам пак и пак. И това го правих всека вечер постоянно. Аз съм сигурно на вечер да съм падал по 60-70 пъти. Нали, ти не падаш рано високо, но падаш. Връщам се от начало и започвам пак. Пълзвам от начало, ставам по стола, падам, пак. Ето за хората, които са в такава ситуация, трябва да се мотивирате и да се борите. Колкото и да е трудно, колкото и да изглежда невъзможно. Ето един жив пример. В момента момчето си ходи, напълно сам става, сяда. Аз го взех отдалече, ми няма казвам откъде съм те взел, но ходи си напълно. Вижда се, нали, че има още някакви неща за доизкусяване, но все пак с това нещо, което се случва, ти си ходиш перфектно човек за... Сядаш си, ставаш си и със сравнение с детството, което ти се е случило и каквото е било. Направо поздравление от мен, не знам. Аз съм спортист. Разкажи и за тази работа. Да, ще ти разкажа. В началото, в самите години, това беше един перипет, в който падайки, ставайки, започваш да осъзнаваш, че... Ако днеска падна 60 пъти, утре падна 60 пъти и съм на същото едно стъпало, но на другия ден падна 60 или 70 пъти и съм с едно стъпало напред. Значи има прогрес. И тогава сам себе си се мотивираш. И правейки го това в много дълъг период от време, говорим за месеци, без нашите да знаят естествено, аз имам периода, в който се изправям и ставам сам. Правейки няколко крачки. Което е доста напредък. Това нещо дава мотивация на майка ми още по-голяма, защото тя вижда, че лекар може да казва, но ама се боря. Демек, ти на твоите години децата играят футбол, тичат нагоре-надолу, ти се мъчиш да проходиш както трябва. Съдба такова нещо. Не играех футбол. Но ето това прави бормени хората, виж, това те е изградило като личност. Точно затова, дами и господа, аз исках да го поканя. Аз не правя по принцип подкасти, това е първия. Не знам колко добре ще се получи. Цялата идея на това нещо е да мотивираме хората. Просто аз като той ми разказа част от нещата, аз даже като почна да ми разказвам, му казах спри.
искам да дойдеш на гости, да го пуснем и да ми го разказваш, да го донауча на живо пред хората, дето се вика, и да ви дадем и на вас сила, на който има проблеми, на който не, защото дори и, нали, и здравите хора, тук е момента да отбележим как здравите хора за елементарни неща, като каква кола няма, кой го оставил гаджето му и такива нататък, хората изпадат в депресия и не оценяват живота. Вижте какви хора има, с какви трудности, ценете си живота всеки ден. Всеки ден е дар от Господа, че сме тука и просто трябва да сме благодарни. Извинявай, че те прекъсвам. Но просто искам да поясня на хората за какво се случва цялото това нещо. Мога да продължиш. Ти се бореше през това време, вече имаше напредък, крачка след крачка. След крачка, да, но изкривяването, то си минуш. Изкривяването си минуш и просто де-факто успях да адаптирам тялото, да прави движенията, без да се подобрява, но да мога да се движа. Правейки го това, дойде времето, в което започвам училище и там е малко по-тежкият момент, може би. По-скоро там беше, ако сега трябва да го определя, там беше изграждането на психологическата ми основа. Защото когато започнах училище, там започнах подигравката. Точно това щеше да ми е втория въпрос. Как се отразило това цялото нещо на общуването ти с хората? Това мога да разкажеш сега, да. По принцип мога да кажа, че първото нещо, което е много важно да го подчертая, е, че специално да го подчертая за семейства, които имат, които са разделени. Не си мислете, че детето е окей, когато е само при бащата или когато е само при майката. Това има изключително голяма роля в живота и изключително много влияе. Ако детето не показва признаци, че влияе, влияе. В един момент влияе. Защото аз, когато съм имал съвет от нужда от баща ми, нали, аз не мога да го питам. Да. Има разлика да го питам по телефона, има разлика да усетиш енергията на живота, да те прегърне, да ти каже така и така. И обратното, когато имам нужда от майка ми, аз съм приемен при баща ми, няма как да ми се отрасвам. И в течение на Венци казах, окей. Но когато започнах първи клас, започнах подигравките, започнаха прякорите, започнаха, аз имах бойници, така, нали, наречените вкуса, това са хора, които те се опитват да изпъкнат чрез малтретирането на по-слабите. Нещо. Като всеки, то всички сме били така в училище. Да. По-готините и... Да, готините и неготините и така нататък. Аз не съм се стремял също да бъда нито готин, нито да бъда неготин. За мене беше важно да се справя със здравето си. Мене интересуваше. Ти си имал борба, която си имал да. Борба, път, който да извървиш, да. За мен беше важно да се боря за себе си. Не ми беше важно дали някой му обижда, дали който говори. Важното е, че явно не си се депресирал толкова тия неща от началото, или? В един момент се депресирах. Имаше момент, в който наистина се депресирах, защото. Те те третират като все едно не си нормален, а ти също си нормален, просто имаш някакъв проблем. И всъщност те ме третираха като, ако мога да използвам думата, изчадие, като чудовище, разбираш, като някой, който не е реален да бъде с тях. А то най-лошото е, че децата като са малки не осъзнават колко нараняват другите, като говорят някакви неща, защото хората като са големи не са чак толкова... Това е проблем в семейството. Да. Не, това е проблем в семейството, защото... Пак възпитанието и ценностите до някаква възраст, ето както казват първите 7 години, това си е напълно верен израз. Абсолютно напълно верен израз, защото... Аз съм имал случай, в който съм сочил, давам ти пример, хората, които събират боклука. Това са хора, които всъщност вършат една изключително добра работа за обществото. Но обществото всъщност... Не се грижи за тях. То така и с полицията и с много работа. Но аз съм ги сочил примерно с пръст. Аз съм ги сочил с пръст да питам майка ми, какво правят тия хора? И майка ми се карала и ме обяснява, не ги сочи с пръст, защото този човек отсреща може да се чувства неудобно. Да, може да помисли, че е лошо, ти питаш нормално. Карал ми се за тия неща, обяснявал ми, това човек, примерно, някой човек е по-пълничък. Не му се подигравам, той може да има някаква глупост. Проблем, да. Браво. Ти не знаеш. Значи майка ти е истински човек, щом въобще такива съвети и такива виждания. Когато родител дава такива съвети, детето си ги изгради от малък, той няма как после да бъде агресивен в нормална среда, в училище. Независимо какво му говорят другите хора. Ако детето е човек, който... не слуша другите, а слуша семейството си, което е много важно. Връзката между майка, баща и дете и обратното, нали, е много важна. И ако те я има и тя е силна, детето няма се повлияват никой. Така е. Особено говорим, нали, за първите години.
Но в моя случай тези неща ги нямаше. Имаше подигравки в училище, постоянен тормоз, жесток тормоз, при който майка ми реши да вземе мерки. За решение да ме запиша от тренирането на тайкондо, тъй като имаше един приятел, който се занимаваше с вещите на тайкондо, с идеята да тренирам краката и не само да се науча да се защитавам, тъй като това е бойно изкуство за самозащита и отделно има морални ценности в него, тъй като е корейско бойно изкуство, всички знаем, че Япония, Корея, там нещата са на съвсем различно ниво. Да. Започвах да тренирам в училище, естествено веднага разбрах. Започнаха още повече подигравки. Подигравки, още повече шамари, защото ти си каратич, да, тук, нали? Но всъщност аз събирах агресията през деня и вечерта, като отих на тренировка, я изразходваше. Яко. Не беше много яко, защото на първите тренировки се опитвах. Реших да сменя тактиката, реших да се направя интересен, да бъда тоя, който е с високото самочувствие, тоя, който е, нали, вървежния, така да го кажем. И влезнах, по принцип, когато влизаш в залата, когато не ще кондуктира в залата, задължително трябва да се поклониш. Това е към уважение към всички, които тренират вътре, уважение към самата зала, уважение към тренерите и към всичко, към самото бойно изкуство. Задължително се покланиш. Не го ли направиш, ти нямаш уважение, ти нямаш място там. Аз много направих, си влизнах. Влизнах си високо дената глава, тренерчето, тренираме такова, тренерчето. Още на първия ден, на първите тренировки, изправи да си правя спаринг срещу момиче. С идея да ми срине самочувствието. Спаринг срещу момиче, което тренираше там 6-7 месеца, което се оказва на майка ми, не на колежка дъщеря. Впоследствие пак ви разбрах това. Много бързо ми приключи всичко, много бързо ми чупих канчето. Е, обичайните. Самочувствието резко падна. Това е урок в случая, че трябва уважение към нещата. Да, няма как. Уважение и че не трябва да подценяваш хората. Независимо дали ще от теб седи момиче, момче, дали има проблем или не, ти не трябва да го подценяваш. Това е нещо, което съм научил точно тогава, макар и в ранна възраст. Аз съм човек, който запаметявам много бързо нещата. Аз започнах да тренирам. Те видяха в куба, че имам проблеми. Видяха, че тормоза е логично, защото съм се говорил с някой. И започнаха да правят нещо много интересно. Не отидаха да се разправят с децата, които ме малтретираха нещо друго. Правиха нещо много интересно. Като свърших учебните занятия, като съм изпукали бълцяни дефакто и съм отълмозили, аз стоях на тренировка. Отивайки на тренировка, те започнаха да се държат с мен много интересно. Започнаха: "Ей, Марти, как си? Айде да тренираме, ела тук!" Започват да ти дигнат. Не ми дигат самочувствието, не ми дигат егото. Започнаха да ми обръщат много внимание, да ме надъхват, да кажат: "Давай, можеш още. Много ме надъхва. Той този клуб съществува ли? Мога ли да го споменем, кой е? Мисля, че не съществува. Това е било преди... Това е било преди повече от... преди 20 години. Ясно. Въпросният тренер, който ме тренираш тогава, знам, че е заминал за Корея и там се занимава с тайкондо, казваше се Бисер Иванов. Тренираше в военния клуб. Може би някой от писали, който гледа, може да... Със сигурност. Нека се чувства поздравен човека. Се чувства поздравен, там ще момче Краси, Любо, това са хора, които... които са спомогнали. Добре, как ти се отрази това цялото нещо? Я, разкажи сега, как се отрази тайкондото и всичкото това нещо? Тайкондото ме възпита психически да не обръщам внимание на напрежението, да не се поддавам на напрежението, да вярвам повече в себе си. Да вярвам, че ако мозъка е спокоен, независимо от ситуацията, ти мислиш адекватно и всичко възможно. Тоест, напрежението влиза от тука, т.е. от тука от ушите и го изпускаш надолу, без да се впрягаш за него, без да му обръщаш внимание. Така се справих аз с напрежението, с подигравките по-скоро. С побойщите тези работи имаше една ситуация, в която в коридора на училището биеха едно момче, пак по-слабо лично, при което аз се намешах този път. Имах смелостта да си кажа: "Окей, това е шанса да изям пердах, но това е шанса да го защитам, защото няма..." Да направиш добро, да. Да направя добро, аз ще жертвам. Мен така ли че... Ти си свикнал. В училище, отивам на тренировка, там е чупат отбой, то вече нямаше да къде повече, нямаше какво повече да се случи. И си казах: "Аз съм човек." Отидох на саморазправа, което всъщност тогава беше първи момент, в който напих
единия по болниците, защо... и то се случи много странно. Отидох, бутнал го просто, как ме го скачи, той е по-слаб, при което побойника отвърна директно с нападка за бой, тръгна към мене и инстинктивно от това, което съм тренирал, по инстинкт съм се предпазил и съм го... Не съм го елиминирал, но го ударих, при което един удар беше достатъчен той да спре. Разбра, че няма да стане работа. Не става вече... Че се защитаваш, да, ясно. Вече нещата са на друго ниво. И за кратък период от времето нещата се промениха. После вече с майка ми сменихме квартирата, следователно сме в училището, пак си тренирах. Ама... По-големите вече деца те възприемаха по-добре, предполагам. Не. Или пак в училището и там се появяват новите побойници. И отначало. Отначало започваме филма и там имаше друг проблем. Имаше друг проблем, защото ако набиех някой от моя клас, то отиваш и кажеш на по-големи. И те идваха, не идваха един по един. Те дойдат 4-5 човека и правят дискотека. И беше много... Де факто аз нямах шанс. Дори да може да се считам, аз не можех, защото нямах шанс. Като дойдат по-големите, знаеш, край, приключва. И там в моменти, в които буквално държали си ми ръцете, са ми рисували с пергаментен маркер по лицето, седете изглежда като палачо. Те не са ме правили, нали, по този начин, бяха направили като войник тук с някакви черти линии. Да, ама подигравка един път. Обаче аз като не знам как изглеждам, не знам, но с един вид подигравка. И беше проблем, защото аз трябваше да премина цялото разстояние, първо че през цялото училище, второ през улиците, докато стигна до вкъщи. Да. Това беше много, това ми е много психически. Отделно майка ми, която отиде да се разправя с учителите, да ми кажа за какво става въпрос, защото това е специфически. Учител казваше, да, е също вземе мерки, няма проблем. Единственият привика ги, тя, защо сте прели това? Дава, тъй като им се скара учител, се така, ще бъде голямо по мен. И пак. Още повече. Пак и отека. Аз пак отивам, пак казвам на майка. И още взето един кръговрат. Да, и стигаме до директорката. Директорката казва, аз ще взема мерки спокойно. И какво става в момента, в който аз оплаквам, ушки манонимно никой да не разбере, нали, че съм аз. Тя ги викне в същото мен, в който аз съм същата стая. И те де-факто видят, че съм аз. И само един, като го погледне, той само де-факто... Той ти излъчва... Брат ми, сега ще се видим след училище, няма проблем. След училище пак... Общо взето, през тези години нямаше някой да се падне, дето да е по-разбираем и да те защитава. Не, нямаше такива. Не си имал толкова късмет. Не съм имал толкова късмет, при мен беше яко шамарих. Но... До някъде беше окей, смисъл... Значи, до тук разбираме, че през детството си тъпка някой от хората и си срещал неразбиране, спрямо ситуацията. В смисъл, хората не можеха да възприемат, че аз не искам проблеми. Аз единството, което искам е просто да се изуча, да се завърша сигурно цели. Аз искам да прохода, да гледам се здравето още от малък. В смисъл, винаги съм се пазил. Добре, а реално как? Кога се развиха нещата, че вече, нали, си ходиш толкова нормално? Когато започнах тайкондото, имах проблем с нивето, защото тя ме бутеше много. Буквално много. Аз си тренировка, направо пара ми, заспивам се едно, съм бачкал, камъни и улица. Ясно, да. Много зле беше положението, но с тренировките с времето малко започна да... С практиката, реално. Да, с практика. Но... Тялото почва да си отключва някакъв лимит, може би, и свиква. При анемията тялото има лимит, лимит на енергия. Когато го превишиш, реално ти причернява и нещата приключват много бързо. Mm-hmm. Но когато се преместих в един пелин, това става горе до 7-ми клас да съм бил, 7-8 клас. Тогава беше периода, в който аз правя тренирам тайкондо. Но понеже като тренираш много години постоянство, ти не можеш да спреш да тренираш, да се занимаваш с спорта. И аз си казах, окей, ще спортувам сам. Аз знам какво трябва да правя. Да. Тренирам съм вече толкова години, знам си историята. До вкъщи, там къде живея Елипелин, имаме стадион. Де факто, аз се занимавам с това. Да. И си казах, ще ходя, бягам, точнее това бе. Отидох и започна да бягам. И видях, че има футболен отбор, който е случай. Там, където съм отгарял, има футболен отбор. И говорих с баща ми, има футболен отбор, може да се запиша да тренирам. Нали, не съм с идеята да стана футболист, с идеята да поддържам... Да поддържаш форма, да, и да спортуваш. И да надграждам, защото все пак има разлика да отидеш да тренираш сам, има разлика да тренираш, има тренер, който те наблюдава, който ти каже, ей, това не е правилно. Да, и реално реши с футбола сега. Реши с футбола сега да се занимавам. Баща ми отиде, говори там, познат тренер, ала ба, няма проблем, ще го вземе, всичко точно. Всичко точно, ама не е точно. Защо? Защото
първото впечатление в кръка. Всеки един, който ме виждаш там, ай брат, имаш нещо проблем с кръка. Ти ще може ли да тичаш? А ти вече можеш да тичаш? Ми, можех. В смисъл трудно, това? Трудно, но можех. Трудно, но можех. Походката се оправяше с годините. С годините отстъпването така, майка ми винаги, когато сме ходили някъде, започваше да ми казва постоянно, изпири си краката, изпири си краката, не си вече краката, изпири си краката. Да, когато ми имам тя, когато ми го казва нон-стоп, значи пивам, ако отиваме до магазина, това са ти 6-700 метра, тя ми го казва сигурно 40 пъти, то ми надой главата. И то вече ти става фикс идея в главата, да. И ти... Само майка ми да не ми се кара, да ми повтаря. Ама виж, че е било за добро. Да, абсолютно за добро беше. Да не си влача краката, само и само да ми повтаря, аз не си ги влачах. Опитвах се да ги изправя. И беше трудно, защото тук ме стягаше коляно. И ме болеше и беше сложно. И в течение на времето... Но в течение на времето? В течение на времето, нали, какъв започна от така, да минава на така, нали, малко имаше промяна в ъгъла, но пак ходех навън. В смисъл ходех стабилно. А във футбол, какво стана реално? Като почнахте да тренирате, те те питаха какво става, проблем с крака, ще можеш да тичаш и какво се случи? Казах ми и да не можеш, се опитам. В смисъл, за сега мога, физически нямам проблем. Те ми казвате, как нямаш физически проблем? Не го виждаме. Аз нямам. Аз не го чувствам като проблем. Аз дори не си виждам крака, аз като бяха не си гледам краката. Да, да. Те казаха, добре, хубаво, ще пуснем тук тази тренировка и пускаме тренировката, но никой не подава топка. Аз съм някакъв... Аутсайдер. Аутсайдер. Все едно да дам даже запуснат, защото там е така да си такова. И викам, добре, окей. Те не ме приемат нормално, че почна да бягам. Всяка вечер на стадиона обиколки. Сам, сам. Почвах, правих една обиколка, едва диша. Обаче си помням винаги като дете принципа с стълбата. Падането става. Другия път ще е по-добре, другия път ще е по-добре, ще държа окей, повече. Сега правя обиколка. Утеша на тази обиколка и 100 метра. Обиколка и 10. Почнах да бягам постоянно. И в един момент, докато бягах, ми причерня и припаднах. Припадането става за около някакви секунди. Но губиш образ и картина. Това значи, че де-факто стигаш лимита на организма, който казва ало. Почивка. Какво правиш? Почивка. Директно ти дава тайм-аут. Шатдаун. Случи ми се един път и аз си караха къси и викам, не, какво стане? Обаче не сме да се приведа да кажа, че там кажа, ало. Не слушаш докторите и си правиш каквото си искаш. И си казах, добре, сега ще го засека това как се случва. И почнах, отивам да бягам, а този път бягам яко. И как си бягам яко? Пак черен екран. Пак стана на земята. И установих, че това се получава точно когато стигнеш лимита на организма и му кажеш, той ти казва край. И си казва, добре, окей, няма да стане така. Аз съм човек, който имам контрол на себе си, не може организма ми каже, че не мога повече. Mm-hmm. Аз мога повече. Почнах с на същия принцип, припадам, ставам тичан, припадам, ставам тичан. Започнах да надграждам тялото и да го правя още по-здраво. Да си казвам, мога още, мога още. Всеки ден, когато отивам да тичам, аз бях с идеята, че днеска трябва да съм повече от вчера. Yes. Че днеска, ако припадна, това значи, трябва да стана и да дам някой газ, за да мога да съм по-здрав. За да го направя за себе си. И тогава беше много интересно, имаше един ден по-специфичен, в който отивам да бягам през един, не вечер. И дойде някакво момче, тече вика, е, вие ме тичаш правилно, тук не диш правилно някакви такива работи. И аз тогава си викам, верно, може да е така. В течение на времето тичах и всеки ден, нямаше зима, нямаше лято, зимата съм ходил в сняг до коляната да тичам. Вечерта в 11-12, без значение. Ходех по тъмно, за да може никой да не ме гледа. Mm-hmm. За да може да не... Аз приемах себе си, че като другите хора ме гледат, те изпитват отвращение. И не исках хората да се обръщават мен. Аз исках сам да направя. Пък то в реално погледнато, какво има? Да. Имаш малко разлика в походката, абсолютно нищо. Абсолютно. Ти си напълно нормален човек като всичко. И когато не го гледат така, ти прежавате и започва се нещашни. И го правих вечер. За да не може, за да може другите хора да се чувстват окей, се тренират те и на никой не вижда. Правих го вечер, стигнал до момента, в който аз съм единствен, който бягам с него. Стъпите са моите. Да. И си казах, първо, че е хубаво, не прави забележка, ама къде е? Не го няма.
Аз е да. Да. Исках, защо трябва да слушам хора странични от мен, като те самите не са в моите обувки. И те са хора, които отиват да тича лятото, за да бъде здрав през лято и покачи спорт. Реално, погледам, всички дават такъв, ама не правят това, което дават като съвет. Много малко хора. Никой не го, нали, много малко хора не си го правят. И тогава осъзнах, че всъщност аз трябва да слушам себе си. Не трябва да слушам другите хора. Почвах да тичам, стигна момент, в който имаше нямам събрание никога, дойде момента, в който на тренировка по футбол имахме физическа подготовка. Физическа подготовка, това е бегане яко. Ама яко. Но макс. Това беше момента, в който аз вярвах себе си, че мога, защото аз тичах много, аз късно да тичам. И си викам сега, на глас аз не мога да тичам на бала. Започвам физическа подготовка, тя беше от тъч до тъч, като стигнеш в центъра, правиш максимален навес, максимален спринт. След това стигаш до другия край, обръщаш и директно максимален спринт пак до центъра и се връщаш нормално. Това го правихме 14 пъти. 14 пъти аз бях един от тримата, който издържа. Но едно. Другите паднаха. Аз бях здрави. След това, като се случи, започнаха хората гледат на малко по-различно. С други очи вече на теб. Си казаха, окей, ти може. Тук идеше другия проблем. Когато имахме матч, аз не може да играя, защото съдята казваше, то не проблем. Да, това вече тук става други перипет. Там вече стана... Де-факто тренерът си ми каза, може да се стигне с нас. Но не може, да пускаме на официални матч. Пуснаха ме на един официален матч, някакси по някаква случайност. Но това беше. Нямаше... Общо, взето всичките ти трудности и проблеми са те мотивирали да си това, което си в момента и да дадеш всичко от себе си, да го развиеш, да работи за тебе и да си в по-добра форма. Абсолютно. Човек винаги има проблеми. Въпросът е начина по който гледа на проблемите. Имаше един период, в който аз правях на тренировки, имах този стежение на сухожилия в горната част на хъка и сказах, не е окей, защото аз ходя на тренировки, нали, но аз давам всичко от себе си, на същото момент то няма файда. Да, безмислено. Защото аз нямам развитие в тази сфера. Няма файда да всичко от себе си. И започнах да тренирам индивидуално. Започнах пак с отседнал, аз пак учех. Пак имаш преговорки, естествено си прякори и всеки. Да, нормално е нещо от живота, дето са покрай тебе в случая. Да, но тогава реших, че е редно да се затворя вкъщи, да се наслада на гейминга. Там се запознан с гейминга всъщност. Реално се запали по гейминга. Запалих се по гейминга. В момент, в който си решил малко да се затвориш и... Аз се затворих. Беше ми писнало хората да ме обиждат и да ме критикуват по това как изглеждам. В гейминга всъщност установих, че там никой не ме критикуваш. Защото никой не знаеш как изглеждам. Всички те възприемат по това, което правиш вътре. Това, което съм. И за мен беше, леле, супер. Започнах да играя Counter-Strike, имах отбор. Играхме по турнири и нали, в течение на времето започнахме да променяме нещата, започнахме да дигаме левела, станахме си про играчи. Имахме момент, в който нали, вече трябваше да се виждаме в зала и така нататък. Това беше момент, в който си казах, леле, те хора са, ако ми казват, виж готово, как е да спеш това. Само, че според мен при геймърите не е само, така. Само, че при геймърите беше различно, защото ние сме заедно, например, 7-8 месеца по 12 часа на ден. Те ме вече ме беха прели като един от тях. Нямаше как да... Без предразсъдъци, реално. Те въобще не интересуваше как играят. Изглеждаш. Видяхме, какво да става, как... Отношението беше съвсем различно. И аз си казах, леле, ами тук е. Реално, ето виж, човек като тебе в такива среди, в гейминга, в това, там няма как да си различен. Просто добър ли си в игрите и в комуникацията с хората върви ли ти, там... Те хората имам чувство, че там са, понеже аз от месеци се занимавам с това нещо, имам чувство, че хората там и там си има, нали, гадни хора, но просто са с друго виждане и с по-добър разсъдък. Да, абсолютно. Просто, защото не са избити и те от ежедневието, може би в една посока се гледат там повече. Да, абсолютно, абсолютно, там е на малко по-добра основа, но... Така започнах аз с гейминга, след което реших да стримвам, там започнах с Twitch и така нататък. Съм очаквал никога нищо, в смисъл аз никога не съм очаквал да имам някакво развитие. Момчето, да отбележим стримва в Twitch, тук някъде по екраните ще оставим неговия Twitch, може да го гледате.
Играеш CS, ролплей и още много игри. Абсолютно всичко игра, да, гледам да се разнообразявам. Разкажи ми покрай гейминга, защото ти ми разказа там и за музиката, после ти е дошло време и за музиката, разкажи за нея малко. Ще ти кажа, да, ще ти кажа, като бях хлопе, и първо започнах с Twitch и така нататък, играх на компютър на братовче. Така. И то беше много сложно, защото то ти е на работа, става си мирката, имаше една такова. Мирки, глупост, да, всичко отворено и чак там беше, аз не затварям нищо. Той като гръмна компютъра се разтартира всичко. Беше лудница. Беше, аз мислех, сега да мислех какво оправдание да дам, какво се е случило. Но там започнахме, той започна да играе CS в един сервер, в който се запозна с едно обучаване, се казва. Цъках заедно CS. И братовчето ми като хоша на работа, аз влизам да играм, бех опитал, нали мога да цъпам, влизам в един също се въртая. Вика, да, е влиза, нали, ама смолник не е, нали, да не променеш, защото после не ми се занимава, аз съм да. Викам, да, окей. Ама викам хората, те ще мислят, че съм, нали, че си ти. Той вика, не, ти ще ми кажеш, аз ще ми казал там. То събирах буквално три човека, които си бяха всяко вечер. Да, те се знаят. Да, те се знаят. И там се познах с това момиче. Нали, аз съм братовчера, нали, на братовчет ми, той се казва Георги, аз съм братовчера на живо. Да. И започнахме, нали, така, да се комуникирам. Пак завързах някакво общество. Всъщност гейминга тогава ми помогна малко много да се пусна и да... И да се социализираш повече. Да се социализираш. Не повече, но с една идея малко повече. Започнах си говоря с някакво. И те в един момент нещо се скараха. Защо се бяха... Ама много години, човек, сигурно 6-7 години да съм минал. А ти през този период на тия години вече си започнал да се кефиш на електронна музика и на диджейство като цяло или? Започнах да се кефя всъщност за музиката, като започнах в Олимпиадата си намерих приятели. Логично, нали, имах и приятели, да не повярваш. И излизайки вечер, ние прахме, излизахме с лохме по листите, там крадехме зелки, да. Нормалните детски. Зеленчуци, плодове, котила. Детските нали, работи. Там те гонат, беше голяма лица и слушахме музика. Слушахме рок музика тогава. Аз се отпарих по рок музика, си казах, леле, китари, китари, това, викам, леле боже. И започнах да имам снимки даже с съвсем прическа. Тогава това слушаше, в смисъл беше нали, рок групи, сега не знам, мога да ви кажа. О, не има проблем. Слушах 3D Grace, Nightwish, всеки е такива... Класиките за едно време, то аз съм израснал с Linkin Park. Да, Linkin Park... Най-големото ми... Най-големата ми загуба, че не отидох на Linkin Park на концерт Chester, де се съм убивал. Една мечта несбъдната ми остана. И тогава по тия времена, музичка... Почнахме с рока, аз такъв просто мълечих. Имах едно приятел, че то ме рисува, като той почина при 3 години. Мир на праха му на човека. Той почна такъв идва, рок-мок, да, ще вземе китари, ще правим рок групи. Викам, леле, давай, започваме, аз съм вокал, ти си какъв вокал съм мога да пееш, вокал съм, нищо, вокал бех. И ходяхме по улиците, вече като се разхождахме, аз такъв попявам някакви песни, те вземали, вземахме си класически китари, един трен като страни някакви фунтости, трети, пети, събирахме се, вече се събирахме там при нас в Олимпиадата, има няколко канала такива празни. Там събирахме, спарихме огън, взимахме си водки, ние направо... Като хипита. Като хипита, водки, мотки и барихме си огънче, нали, кротко не сме преди някакви глупости, кротко и си дръкахме с китарите и си говорихме някакви истории. И се добавлях. Това не беше начин на разпускане, отделяйки се от ежедневието, отделяйки се от побойниците, от хората, които бъдем. Също ние бяхме хора, общество, което беше томозено, но беше някакси по-далече. И така се намерихме тишината. И си пиехме алкохол, забавляхме, си беше много готино. И там покрай свирането това на в един момент един приятел ми беше пуснал хаос музика. И аз си казвам, бля, това е много яко. И той ми вика, искаш да ти пратим още неща, да ти покажа. И почва ми покажа някакви работи. И ти се радаха по хаоса. Човек много направо смених стиловете така, като нос такъв. Викам, бля, това е много яко. Много ми кефи, почна да го описвам. Сям на бросовщение на компютър и почвам да бъде тук. Проверявам да видя, аз какво се случва. И дойде времето, в което аз си взех компютър. Взех си компютър, а не и продължавам си игра, CS се не спира. Но започнах така да слушам повече музика. И паднах на благодарите фестивали, там вече на изпълнителите. Там е голяма работа вече. Голяма работа, ама аз съм такъв, пусна съм с YouTube, в смисъл, гледам гърмът, някакви такива работи, вкъщи съм си взел колонка с буфърче, яли с други колонки, усилвам на макс да гърми, да блъска много и аз се филмирам, че вече аз съм човека там. И в един момент, в който се филмирам,
нямам избрана никога, една сутрин, просто се събудих, много странно, събудих си с първата ми мисъл в главата ми беше, че аз трябва да съм диджей. Е, това ми беше... Реши го от един път. Съставането, смисъл, аз дори не съм си го помислял, просто събудих и си казах, аз трябва да съм диджей. И си казах ми, окей, какво ми трябва, какво ми трябва? Виртуал диджей. Свалям аз на компютъра виртуал диджей, ще съм диджей вече. Свалил съм там някакви песни в интернет, свалям ги и ще ги миксирам. Обаче не става, не мога да направя местата как трябва. Нещо дука, треска, викам, това нещо не ми звучи като... Нормално, като... Да, ама на мен ми звучеше като хората. И пише ми приятел, викам, какво правя, не ми звучи като хората. Абе, като слушаш едната песен, слагаш другата и ги закачаш и то става. И аз така правя, викам, бе. Абе, това ми е някакво много лесно, не мога да е толкова лесно. Ама викам, хубаво, почнах да правя някакви миксови, един приятел, ти си диджей, миксира с Витал диджей, дай ще ми направиш микс между чалга, там... А, кой дойде там? Мешан скара, буквално от всичко. Ти му ги навърза да си мина. Аз ми навързах нещо, гърмеше там, човек и го качихме, във Фейсбук го качихме. Долу го разпространение, нека те някакви хора го слушах, какво стана. И викам, бе, бати, така не мога да се работи, как така ще миксирам с мишката? Не мога да го на... Звучението не ми звучи така, как би трябвало да е редно. Нещо ми се чуваше, ми се, че нещо не е как трябва. И от там се радаха за оборудване. И си викам, бати, тук момент ще почна оборудване. И тогава лято при чичо ми на търсих хора. За летна работа, аз бях 17, летна работа, пачка на хамология, стабилна. Ама работа. Работа е, кеш, пара. Шумпапки, значи трябва. Аз искам да се взема, значи не искам. Трябва пачка. И какво си купи отначало? Нищо. Купих си маратонки. Първи. И маратонки, най-кове да бъда готин пред обществото. Всъщност го правих за показано пред другите хора. Е, толкова повечето хора. Купих си тези неща, хубаво, окей. Една част от паричките ми опитах се помогна на баща ми, да се правя много вкъщи, такива неща. Но това момент, в който той всъщност ги изпи. А ти сега живееш при баща ти? Или? Ами, това е много сложно. Ние сме в трети етаж на къща, аз съм във втори етаж, баща ми е на първи. Да, но си... Съм, ние се разминаваме. Майка ти е в Кюстендил, ти си в Елин Пелин. Да, съм си в Елин Пелин, защото... Тук е по-спокойно ти е някакво, или? По-близко съм до София. София е... По-удобно ти е за работа. Ти имаш точно така, ще почва да можеш да работа. Работа винаги има. Трябва да търчиш. И като оборудване, какво си взе първо? Като реши вече, че няма да е с мишка и с клавиатура, какво реши да си вземеш? Беше много смешно, защото бях се надвил да се взема Numark. Мисля, че SBC-та, сега ще изложа точно. То аз не ги разбирам, хората знаят. Това е едно малко контролер, че струва 400 кинта. Беше тогава. Контролер, какво представлява? Контролер, това е пъп, да го кажем, пулт, както си ги виждам голямите, много по-малко. Ма пак е с такива за скречове. Да, имаш си за скречове, имаш си за ниски, високи, средни, имаш си за сменяване на дълговете, нали? Т.е. лява дясна страна, усилване. Нали? Базов модел, нещо да стартираш. За начинаш си диджей, това е топ. И ще си взем аз това на марка. И къде ще го взем, беше в интернет. Гледам някакви телефони, звукам. И звънкам тук в София момче, това е пайнер. И той ми вика, а тук, нали, имаме го, няма проблем, виж, не може. Викам, бай. Звън един приятел, викам, брат, плащам ти гориво, всичко отиваме. Отиваме го взимам, това е момента, сега е момента, днеска. Такава че съм, отиваме в магазина. Не мога да мерим един час. Въртех се като попали. Минахме 10 пъти покрай него, аз въобще не съм видял. Ма няма че. Крайна сметка. В крайна сметка го намерихме, влезахме вътре, говориш човека и той ми вика, а брат, има един друг контролер, който е намален от 512 на 400. По-разлика. Аз викам, каква е разликата? Той ми вика, ми то, който е намален е по-труден. В смисъл има повече неща. И аз викам, базим го. И той вика, ти начинаеш? Викам, да. И той вика, аз ти препоръчам другия, защото е по-лесен. Той къде си трябва на него? Натрупай малко опит и после вземи. Викам, не, аз качам директно на трудното. Няма какво. Взимам. И той човек ми вика, захранваш ти кабели, нещо трябва ти. И аз такъв да се направим, че съм дежил от високо ниво. Но викам, не бе човек, за какво си кабели, има всичко, а няма проблем. После? Взимам кашона, качвам товара на колата, трябва да се прибирам с нас и аз вече в ефория. Късам кашона и... То не мога го вържиш. Слагам контролера, не си един с каква програма работи. Аз имам трактор имах тогава, защото всеки диджей ми каза, а трактора го ползва, защото карал колко го ползва и
ти трябва си топ. Демек се едно програмата. Нещата имало много повече опции и някакви такива опции. Въпросът е към той работеше с Рекордбокс. Рекордбокс за тогава го помнеше Мартин Гарекс и беше тогавашното време, говорим 2016 може би, беше изключително сложен програма. Много малко, дори в момента има малко диджей, които всъщност в България говорим, които ми правят впечатление. По-скоро с които съм се сблъскал, които работят с Рекордбокс. Много малко. Повечето не могат и не искат. Те не искат да се научат всъщност. И аз хубаво, свалих Рекордбокс, познах, тръгна, ама пункта на свети, т.е. контролера на свети. И установявам, че аз нямам за храна шкаба. И си викам, като човек ми каза, трябва ли ми за храна шкаба. Аз се направим интересен, какво стана, няма нищо. А то се оказа, че котката ми, той падна на земята, докато съм разопаковал, той е обикновен принтер кава. Падна на земята и не знам по това. Котката ми нещо се заигра с него и аз го видих. И викам, добро, това е тука. И взимам, слагам, пускам, светка, всичко, викам, аз го взех точно по колена. Също аз направих мега яке колен подарък. Подарък, да. Точно така. Светна и викам, о, човек. 48 часа без спане, само съдение на контроли, само слушане на, буквално слушах 7 парчета, нон стоп. Но се иска да се науча да гледа. Добре, ти в началото реално не си разбирал нищо на това. Нищо, как се научи? Разкажи как се научи да работиш с него. Практика. Казах си, че това искам да се случи, аз искам да се науча. Опитах се да пиша на български диджей с идеята да ми помогнат. Аз също не съм искал помощ с идея да ме научи и да бъда топ диджей. Основи аз, да ти даде. Основите просто. Да ти обяснят. Нищо повече. И как? Отказаха ми. Всъщност не ми отказаха. Казаха ми, трябва платиш пари. Искаха ти пари. Искаха ми пари, то говорим за пари, които си ти от сорта на... Имам съм случай, в който едно момче ми искаше 20 000 долара за да ми направи пълно обучение за диджей. При което, когато го питаш какъв документ, аз получавам за това нещо. Да, аз трябвам някакви документи, да, когато да чужби на работите с документи. Yes. Аз не мога да го докажа. Той вика, ма да ти не знаеш, ти си с опита, вече ще издраснеш. Това опита нещо не прави. И какво стана? Я разкажи на кой си писал и ти отговори, че това ми е интересно, дете ми го разказа. Да, аз опитах се с нощите да намеря между другото скриншота, но аз съм качал тогава стори. Може би, ако в течение времето ми излезна, че ще ги изпратя. Писах на българите, всеки пари и кеш. Може би аз съм попълнал такива хора. Да. Всеки говори се за пари. Никой не казва, добре брат, кеш ме, да ще помогне, май всеки би в началото. Нямаше такова нещо. И аз реших да съм нагъл. Реших да пиша на световно известни диджеи. Започнах Тиесто, Мартин Гарикс, Дейвид Гета, Карл Кокс, Дебора Делука. На кой си хардвел, на кой си сетих, на то писах. И всъщност аз съм писал, извинявам се, че ви притеснявам, може ли само да ми покажете основите на контролера? Е, това съм... И в крайна сметка? В крайна сметка събуждам се на другия ден, може би, може да е минал ден и имам съобщение. И цъкам и гледам Карл Кокс, ама не ми беше писал от лична му страница, ми беше писал от личен му профил във Фейсбук, той има личен профил, в който не можеш да го добавиш. Приятели, трябва... Нещото му е пълен. Кларк нещо си мисля, че беше, това си му беше личен профил. Аз проверих, защото аз гледах всичко, аз не как като си има снимки, просто не можеш да го добавиш като приятел. Беше ми написал. И аз съм такъв. Цъкам на неговата снимка, отварям страницата във Фейсбук, цъкам, гледам някакви хора, викам, а! Нещо не е като, как така? Да, просто ме било личен профил. Логика. Да, но нямаше, в смисъл за мен, аз намирах логика как Карл Кокс е световно известна звезда, в смисъл той е легенда в музиката, в диджейството специално. Как той ми помага и защо той ми пише, а българите не ми помагат. Той реално ти е изпратил основни видеа. Той ми каза, здравей, аз съм направил видеа, с които мисля, че мога да ти бъда полезен. И ми изпрати видеа, в които човека буквално обяснява кое какво е, кое, какво е копченце, какво прави и как лесно да миксираш парчетата, как да ги съчетаваш така, че да нямаш претупване, да слагаш вокали и как да си подреждаш папки. Основите на диджейството човека ми ги направи, ми ги прати без да ми иска една стотинка. Пък българите наши се правят. Наши всички 100 кинта, 200 кинта. Някои не говорят. Така, положението. И тогава се надъха супер много, защото си казах, пате, Карл Кокс е писал, ле-ле-ле. И си казах, давай, ще почвам. Още повече натягах с музиката. Слушах постоянно и сега слушам постоянно музика. То ти знаеш. С течение на времето, в крайна сметка, правил си... се сблъсках, извиня, ще прекъсвам. Сблъсках се, пак в CS, се сблъсках с въпрос на Тани, която ти говорих в началото. Така.
в един... Ама това стана по много голяма случайност. Сблъскахме в един сервер, играхме CS. И аз пиша, аре ти ли си? Защото тя беше същия ни в мен. Така. И тя вика, аз съм ти кой си? И аз си обяснявам, тя вика, да бе ти си. Викам, аз съм да, разменим фейсбуци, нали това. Разменихме контакти и започваме да си говорим, нали вече по-лесен стат. Какво се случва през всичките години? И аз си обяснявам, викам, чекай сме станал диджей. Ама тук в България никой не помага, нищо не знам. Нищо. Аз съм само. Искам да се науча, но нищо не знам. Всеки ми иска пари, пък аз нямам възможност да извадя някакви хиляди левове или някакви такива. Да. Нали. Все пак съм и бъде. Това иска грижи. Да, да. Да. И тя вика, аз ще разпитам тук при мен. Тя живее в Ани, живее в Белгия. Ани също са човека, който ми купи Стима. Стима, който знаеш ти който ползвам аз, той е купен от нея. Тя ми направи подарък тогава да ми помогне за CS. Защото съм изключително благодарен. Тя е ключа, може би, за една голяма част от развитието ми всъщност. И тя ми каже, разпитам тук, все пак съм бебен, нали? Тук нещата са малко по-различни. И аз казвам, хубаво. Но не го приех на сериозно. Всъщност мисля си, че имам базик. Защото аз съм свикнал хората да се бавят с тези неща. Не го приех на сериозно, хора се на работа. И минава се малко време и какво става? И в един момент там ви пише ми, вика, когато можеш ми звъни. И аз казвам, не звънка ми от Вебер. Тя ми каза, знаеш какво, е тук ти изпращаме това, това ти е самолетния билет, е коя се дата, летиш за Белгия. Билети, направо летиш, направо, вече си. Направо, няма, можеш ли, имаш ли финанси, свободен ли си, работиш ли? Тя ти организирала нещата. Тя си е вземала билети, отиване и връщане, говорила си с семейството, те са окей, да ме настане там, да се седа, да намерил ми институт. Вика, намерила съм ти институт, SIA Brooksville, това е един от най-големите институти в света, с един от най-добрите кемпуси в света. И ми го обяснява това, аз викам, човек, аз съм неграмотен, в смисъл, музикално, аз съм неграмотен, аз дори не знам нотите. Когато имахме музика в училище, аз казах, а какво е за мас музика? Не, не, да, като всички да, малки деца. Нормално. Не мисляме като викам, малки. Човек, аз съм неграмотен, къде ще ходя в световни известни институти, какво ти става, удара си, там съм за там. В крайна сметка, ти се реши си отиде. В крайна сметка, нямах избор. Защото си казах, тази жената да те организирала всичко. Купила тия билети. Ако аз отида, това е много голямо наложение. И ще летя. Ама аз никога съм летел. И беше става лошо от високо. И си викам, ляй, как ще летя сега, ти ще мутли си. И два дена преди полета, пускам телевизора, самолетни катастрофи. Не знам си какво стана, о, National Geographic, е, и се филмираш още повече. Ляй, тия бати, това е нещо, не става така, ще падаме с самолета, няма да ходя. Няма да ходя и последния ден преди да тръгна чичо ми, той ме закара до летището и ми вика, аре бе, аре ходя. Не искам няма ходя. Той като викам, не мога страх, ще падна на самолет. Абе, човек, имаш мечта. Ти ако станеш диджей, ако няма станеш диджей, нали, говорим за тогава, и гониш целите си, ти ще трябва да ти самолет на стоп. Сега е този момент да прескочиш прави. Да, да си... И аз казах, това е прав, трябва. Трябва да види на летището с мама майка и викам, майче, това мога ли последен разговор, обичат те, ама не знам дали ще стигна. Филмирах майка и майка, жат се предсни, беше голям цирк. И качвам се в самолета и летим и си викам, добре, сега съм в автобус. Буквално само дет няма дупка, тук в България, вата да се наскубиш от дупка. 6 пъти по-добре. По-лошо, да, нали? Да, самолета беше по-топ. Като снах, то тогава беха ни мерки в Белгия, жандармери, беше лудници, имаше атентати тогава. Преодолех го този страх. Бате, преодолех страха след тенето, ама там се обърках по летището, се затрих, ма се намерих в един момент, се открих къде съм, ходих по хората. От мама знам, като седеш на место, където не знаеш къде изхода, ходиш по хората, те знаят къде. Ходих по хората, намерих въпросната Ани, беше много яко, отихме в тях, семейството и много гостоприемни хора. Как си, какво си, що си, започнахме да си говорим, много още теми. И един ден разходка на ляво надясно, да вия Белгия, хова хапна, това, това, всеки такива глупости. Дойде времето обаче, което трябва хора с тута. Е, ние сега го търсим супер много време, как да стигнем там. И ще ходим. И намирахме го някакси, той е на спорта на сграда и аз викам, бати, той за сесто, той изглежда с шестроти. Ама, вратата не мога да бъдеш, тя е с... Вратата е затворена, аз карта с достъп. Карта с достъп е вратата, не я влизам. Ако не си човек оттам. И аз викаме и сега какво правим. И има един звънец отстрани. Тя вика, звънна ме. Звънка и не чака. И никой не излиза. И минава едно момче, цък карта влиза. И аз да му кажа, чакай, ама
Аз тръгнах да му казвам, чакай бе, ма на български, той ще няма да ме отрази. А ти знаеш иначе английски? Аз знам английски, да, учил съм го карта на търка, но съм го научил времето, нали? И гейминга ми е помогнал много. Но аз знам английски, но те говорят фламандски, немски, френски. На това си помогна. И аз докато усета и той влезна. И викаме сега какво правим, това ни беше шанс. И тя вика, да, ще ходя, няма какво направим, ще дойде. Викам, не бе, човек, няма да идвам. Аз съм се скъсал газа да работя. Аз не съм се скъсал газа да работя, за да мога да скарам пари, защото ми беше неудобно на нейни начала. Да. Викам, аз ще платя билет, ще платя всичко. Скъсах се да работя. Викам, скъсах се да работя. Стигнал си до тук. Ще и да умра в самолета 10 пъти, 15 пъти ще да умра преди самолета. Стигнал съм до тук, въртех се като пуп през цел Брюксел и накрая, накрая за една врата. За една врата не мога да влеза. Към не, стане така. Аз съм българин, гледа са. И се попрех на звънеца и звънех на пожар. Ама на пожар. Докато не излезе някой, не съм поснал копчето въобще. И то звъни на пожар, някаква жена отваря вратата, но така ще ме бие, разбираш. И аз съм такъв седа и гледам, тя почва нещо ми говори на фламандски. И аз продължавам да я гледам тъп, защото мога да разбера какво говори. Твой ти приятел. Приятелка, почва да ѝ говори някакви неща и там нещо минаха в някаква дискусия. Аз съм такъв председател, брат, само те пет на глата съм. Окей, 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 нещо си говоря, няма проблем. В един момент жената ми тук ни вътре. Аз се вътре, викам, добре, ама нека начало, вече сме вътре. Да. Минахме бърко. Напредък. Напредък. И започвам да им обясня тя, нали, защо сме там. И жената си тук връща отговор, което аз виждам в физиономите, че нещо не е като хората. А съответно, за да отидеш да ми даде щанта, трябва да запишеш час. За да може да има назначен професор, който да дойде с тебе, за да те изпита някакви такива работи. Де факт не прави приемен изпит. Аз се към това. Защото съм записал, аз съм знам. Прави отивате, а трябва да се, да, да се запишете предварително. Да, точно така. И викам, ей, лошо. И у них, аз направо у них съднах много лошо. Направо, в край. Целият живот беше, беше живота, да. Язък за всичко. И тогава мишлото явно стана тъжно. И викам, чакай сега ще бъде тук едно момиче извън, да дойде да на английски, защото те говориш английски, но английски почне да говоря. Ще бъде извън на интерфон, да е момичето и поне да ти покажа не. За какво става въпрос? Аз си викам на и на не си го казах, де. В чем времето си казвам, те сега какво ще ме разходят, само да ми стане още по-тъпо, че да, може да че сам да видя всичко да се нагледам и да си ходя. Еми, да се сдухаш още повече. Да, да ми стане още по-гадно. А в крайна сметка? В крайна сметка дойде момичето и вика, а ти си момче, това тук се разходи. И се разходи. И тя почва да пита, защо занимаваш музика? Защо искаш да занимаваш музика? Защо избираш? Защо такова? Защо почваме да знаеш въпроси? Аз съм такъв, отговарям. Чил, отговаряш, да. Не, а тя ме предразположи, аз се отговарям. Мине някакъв човек, ай, той е професор, това запознат, този човек, о, какво става, почва да крещи някакъв. Викам, гледай, тия хора са много години тук, някакви свират на китари, спират да свират, идват. И аз си към много готино стол, нали? Стигнахме вече да, да си ходим. И аз съм си вече уния още повече, вече ми дех за какво става. Просто ми става тъп, защото хората са някакви готини, пък аз съм някакви неудачи там. Да. Вече ми беше много тъп. И тръгнахме си ходим, при което пак си говориха нещо в фламандски, аз пак бях така, ще ме разбирам. При което моето познато нещо се усмихна. Аз викам, какво става, какво става? Тя е спокойно, спокойно, спокойно. Викам, какво спокойно, красиви, какво става, за какво става? Тя е спокойно, спокойно. И едното момиче, въпросното момиче, което ме развежда, ти да е за някакви листа. Идва по мен и вика, здравей, аз съм директор на института. И ти си приятел. Директно ми го казва. И аз съм такъв. А то се оказва, че по времето, когато тази уши те разкара, тя ти задава въпроси и те пробва. Въпроси, които всъщност са изпитващи в това да всъщност техните въпроси на принципа установят като личност какъв си. Дали има какво да изтискат от тебе като артист. Да, и като дали, потенциал да видят какво могат да извадят. Точно така. И какво ти вика честито приятел? И вика честито приятел, аз такъв вздухах. Аз за първи път в живота си не можех да кажа благодаря. Не можех. В смисъл, седа така и ръкомахам сърце, но не мога да говоря. Глътнах си граматиката, излизам отвън към моята позад, някакви крещи, гушка ме, такова, аз седа, те така и си викам, че какво стана? И тя ми вика, прехте, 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 и спрея ми крещи, аз викам, гляда, преха, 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 ама викам, верно не преха. А държа документите в себе си, да разиш? И викам, леле, таксата ми е 20 000 евро за една година. От такса, която аз не ще кажа, защото там трябва се установиш да работиш, по-трудно се намериш работа. На нея беше трудно, на Ани беше трудно, реално също. Финансово не бяха много цветущи.
И общо взето 20 000 евро, да, ти се размина мечтата да учиш там. Се размина мечтата, прибрахме се в тях, семейството някакви изненадам, викнали приятели, болна и някаква лунцата, а викам какво стана, никога човек не ми е правил така изненада. Това е нещо на другото, което ми се хубав спомен. Хубав спомен. Отивахме вечерта с нея и с сестра и на бар. Шихова на бар. И там хората всички знаеха, че меса е прени. Аз съм дошъл оня ден. По-задружни са хората, са просто. Задружни, някакви всички знаха. И не са на принципа на, примерно, България, като направиш нещо, някакъв успех, всеки е така, не почерпиш. Там не беше така. Там беше, ти ли си момчето пред в института, какво ще пиеш, ела, аз черпа. И почнаха ме черпат и аз от тоя, не викам, нали, какво стана. И някакво момче с една кариерна риска, с някаква прическа, тук. Изглеждаш много странен. Ми заговори. И каза, ти ли си момчето, чух за теб, къде ще учиш на тайм, тук супер, аз занимавам с музика, много добре, искаш да се видим, нали, като стигнеш така втори семестър, ще ми кажеш, нали, ще се чуем и да измислим нещо, да направим нещо заедно. И аз викам, добре, супер, няма по мен, той като да не забравяш, но втори семестър, като минеш, тогава ще не потърши, няма да търси. И стръгна. Как се появи, така си ще зна. И аз си съм вълк и викам, някой човек ми говори и към тук с една кариерна лиза, тя вълка пуша цигари, говори с някаква кариерна лиза, искам да работим за една. Тя е казва, значи ще намерим. И аз такъв, какво бе намерим? Смисъл, аз не му познам. Тя е казва, ама, тя е менеджер на Мартин Гарикс. Менеджер? И аз съм такъв. Чакай се върна, да се върна. Как те намерил това? Не знам, че. Смисъл, не знам. Аз даже не разбрах. Аз докато си говоря с него, не съм разбрал. Смехни за хоста просто. Оттам вече мотивацията ми се върна много защо. Макар и че не можех да уча в SAA, защото нямах финансова възможност, ми даде мотивацията. И си казах, Мартин, за да се случват тези неща... Знак общо взето от съдбата. Трябва да се натягаш, трябва да стане нещата. Няма как да стане нещата. А ако се натягаш, стигна до заключението, че когато се натягаш, живота прави така. Ако примерно ти искаш да се случат диджей, той започва да ти дава само негатизм. Само да ти срива. Нон-стоп. Когато преодоляваш тия препятствия, не само че се изграждаш като човек, но стигаш един момент, в който живот се пречува и така, той се заслужава. Той е мълчила. Започва ти дава. Трябва да се бута. Общо взето. Това е нещо, което наистина съм го осъзнал и мога да ти го кажа по много различни форми. Като се прибрах тук, започва много на тя. Аз никога не съм си търсил участие. Мисля, аз никога не съм писал на някакъв клуб, а мога да стана диджей при вас. Аз съм принцип, ако някой ме потърси. Това се случва се. Приятели, почнаха, брат, Том, трябва диджей, трябва да склона някъде. И ти ходиш, си пускаш. Аз ходиш, си пускаш. Мен е много притеснено, защото аз го мисля много. Аз не съм от хората, които пускам музика и я пускам на принципа на семета. Ще взема някакви пари, али пускам им там нещо. Правиш го със сърце. Правя го със сърце. Аз не ми е за парите, аз го правя за хората. Музиката е от хората за хората, буквално. Много грешно го разбираме ние българите, защото ние го мислим, ние го приемаме на принципа на бизнес. Музиката не е бизнес, музиката е от хората за хората. Когато го правиш от хората за хората и хората са доволни и се кефят на това, което правиш, те ще почнат да ти търсят повече. Сигурно. Сами си да вземем. Започнах да миксирам много, започнах да пускам наляво надясно. Започнах да качвам Mixcloud, това е сайт, който е само за миксове. Mm-hmm. Там качват всички. Всички говорим световно известни диджеи, цял свят качва там. Всеки кой за нас свят качва там. Ясно. Там имат на принципа на YouTube, мисля, че то се води Реал се води или там фото се води на класация, която ти е приемен топ 100. Парчета, които са качени. Т.е. миксове, които са приемено. Като трендинг. Точно правилната дума е трендинг. Имаш трендинг за България, имаш трендинг на глобално ниво и от година някъде, може би две, ще изложи, може би година, да кажем, че е година. По някаква случайност, не знам как, може би съм се дигнал много нивото, всичките миксове са в топ 100 света. От там. Аз не ударам трендинг България, аз ударам... Влизат и в топа в световни. Влизам си в глобален, да, то ако отвориш Mixcloud, и реално погледнеш въпросните миксове, ще виж това долу пише This show was, примерно, 23-то in the global rank listing for radio. Пише си всичко. Те си имат гледане, слушания реално. Ами, за гледане и за слушания там нещата не са точно така. Смисъл, не знам на какъв принцип го отчита.
Но примерно ми прави впечатление, че примерно, дори Мартин Гарикс да качи неговото, примерно там е с 1000, 2000 нещо такова. Нали? И аз имам някои миксове, които са с 1000 и нещо подобно, но аз не съм човек, който се промотира или се рекламира. Аз да. Качвам, ако го е така, кой иска го чуе, кой не иска, жив и здрав. В смисъл, аз гледам да развивам себе си в музиката, гледам да го направя на развитие, в което да стигна, да накрадя едно ниво. Всъщност аз знаеш ли на кой принцип работи? Много хора работят на принципа аз да стана по-добър от тебе. Аз работя на принципа, че сутрин, когато стана, аз виждам себе си. Да станеш по-добър от вчерашност, аз в случая. Знаеш как станеш по-добър от вчера? Как? Когато се бориш със себе си. Когато се погледнеш в огледалото и си кажеш аз искам да съм по-добър от това срещу мен. Правилно. Когато си по-добър от това срещу тебе, всъщност ти се вижда всяка сутрин. Де факто ти всяка сутрин имаш мотивацията да работиш повече, за да станеш по-добър толкова виждаш. Общо, взето урока от целия ни разговор тук е не трябва да се предаваме от трудностите, без значение кой какъв е, винаги има надежда, дори в най-невъзможните неща. Никога не трябва да слушаш хората какво ти говорят, имаш собственото мнение. Проблема е, че хората не могат да разберат. Ти имаш собствените цели в главата, ти имаш собственото въображение в главата, ти го виждаш по твой начин как да стане достатъчно. Mm-hmm. Не може, ако аз ти кажа на тебе, ти ще ми кажеш окей, ма ти няма да разбереш, ти няма да го виждаш по начин, по който ти го виждаш, така? Точно така. Затова гледаш себе си, не гледаш и с хора. Аз също направих се чистка на приятелите около себе си, защото много хора, те ти кажат, аз съм с тебе, много ме кипиш, нали? Супер топ, но в същия момент те са хора, като търсите хора. И за да го пречистя това нещо, аз направих нещо много просто. Ако аз стоя с тебе на кафе, нали? И ако аз стоя с тебе на кафе, ние си говорим за тебе и за мене. Да. Мисля, ние отиваме двамата, мен ме интересува ти как си, как ти си, как е всичко около тебе. И обратното, съответно теб. След като си кажем тези неща, ние ставаме си тръгваме. Но ако аз си ви с тебе на кафе и ние си говорим всичките тези неща, но следващия момент продължи разговора към брат ти Иван, знаеш какво си купи? И започва, т.е. ти ми го кажеш, и започваш да дискутираш какво си купи Иван, това на мен интересува по принцип. Да, да. Но това на мен... Ако хората гледат другите само, а не себе си. Но на мен това ми дава равносметка, че ако ти го кажеш това, започваш да говориш какво е малко Иван, няма бал. Това значи, че аз в момента, в който стана, ти ще отидеш на кафе с някой, ще кажеш, ти Мартин, знаеш какво си? Да, реално, че щом говори с другите, ще каже и за теб също. Абсолютно 100%, това е 100% сигурно, за това сблъскаме си като човек. Не. Ясно ти е какво положение. Всичко приключва, няма смисъл. Не зависи от хората, зависи от себе си. Аз съм човек, който изграждам себе си. И това е много хубаво хората да го разберат, че ти си човека, който си слагаш целите, ти си човека, който сутрин ставаш и казваш, аз мога, аз ще го направя. Ти си човека, който контролира целия си живот. Ти не можеш да оставиш някой да дойде да ти каже направи това, защото това, което правиш, не е правилно. Това трябва да си слушаш интуицията и общо. Трябва да си борбен. Не слушаш себе си, смисъл. Ти как си успял? Всеки си бута неговото, това е. Колко хора са ми казали, че няма смисъл от това, което правя, но го правя и го правя със сърце. Това е цялото нещо. Колко ти казаха, че това, с което се занимаваш, е пълна глупост. Загуба на време, загуба на пари, на техники, на всичко, което си взимаш и такова, ама това е. Пълна глупост. Ама днеска сме тука и аз се радвам и се зареждам и се изхранвам с това, което правя, така че заслужавало си е. Точно аз това, надявам се с това видео, това така наречен подкаст, защото малко импровизирано всичко. Да достигне до някакви хора, които имат трудности и проблеми, да се надъхат и просто да вземат живота си в ръце. На един човек да помогнем с това видео, за нас ще е радост от сърце. Искам много ти благодаря, че ми беше на гости. Още нещо ли ще кажеш? Да, искам да ти кажа две неща. Аз съм приготвил тук една изненада, за да ти покажа принципа на това, което мислиш, на това, което целиш, че ще стане един ден. Искам да ти кажа, то е малко странно, че първо искам да се върна назад малко. С ходенето искам да ти кажа, че имаше една майка, т.е. въпрос на Дани се свърза с мен, имаше нейна позната, която детенцето и беше детска церебрална травма. Така. Искаше да й помогна, да го надъхам, да го мотивирам. Аз казвам, добре, супер, правилно. Отивах и говорих с майката и как, нали, детето може да походи. Ходи ли? Ами се по едно стъпалце, нали, в хора. Де факто като мен. Да. Аз казвам, супер, ще походи, няма проблем. И тя ми казва, не, няма. Искам да ще походи, смисъл, аз съм походил. Аз съм бил по същия начин. Абсолютно същия. Тя ми казва, мине няма походи, то при него е безнадежен случай. Как са ти казвали на тебе? Да, и аз за да се опитам да мотивирам, казах, окей, аз имам същия проблем, като си нави. Правим така. Аз тичам
5 км. Ако аз тичам 5 км, ти започваш да задъхваш сенът и нон-стоп да ходи. Тя не се съгласи, тя казва, няма смисъл. Не дей да си хъбиш, ти мога да ги стичаш, но дето няма смисъл, то няма стоп. Тогава установих, че всъщност родителя е ключовата фигура, в която... Да, която играе роля за развитието на сега. Може да успе. Да превъзмога. Искам да ти кажа, аз съм го приготвил. Сега не знам на камерата дали можем да го покажем. При монтажа реално ще го покажем. Ще ми покажеш на мен да е за какво въпрос. При монтажа аз ще ти покажа снимката. Искам да... Само секунда. Искам да ти покажа един разговор с едно момиче преди... Момичето е съвсем рандъм от така от една група. Така. Това говорим за 21 октомври миналата година. Така. Което са... Една година и, по, и два месеца. Година и половина. Преди една година и половина аз искам да ви кажа, че искам цялата ми история, която всичко, което съм преодолял, да го създам в мотивиращо видео и да го публикувам в интернет. Но не знаех как. Но това не беше фикс идея. И искам да ти кажа, че годините, смисъл, ето мина една година, аз още съм с тази мотивация, но в следващия момент аз съм се борил за да го направя това. Купих си камера в нас, опитах се да създам студиото, което ти си създал. Да го направя в домашни условия, да го пусна това, което искам да го кажа. Мотивацията ти за тия неща явно ни среща. Мотивацията ми за тия неща, борейки се в живота, срещнах няколко перипети, но по най-странния начин, в случая ти аз знам, че ти не си харесва гейминга. Не, аз не харесва гейминга и не можех да разбера как хора на по 2-30 години следят и се занимават да играят игри, докато не открих GTI. Специално ролплея. Точно. Е, бах ти разпускащата игра, заклявам се. Точно, абсолютно. Ето ти го. Точно, откривайки ролплей по някакъв странен, предполагам начин, ти се сблъскаш тази работа или някой ти препоръчва след тая, но ти си влезнал и по някакъв начин съдбата така се завъртява, че запознаваш тебе. Говорейки, ние всъщност в ролплей... Майто ти като ми... Да, ние там въобще не се познахме, отскоро вече си говорим по лични работи и изцяло ти като ми разказа историята ти, аз реших, че по-добре да я чуят повече хора, защото със сигурност ще има смисъл за 10 човека, 5, един да се надъха от това нещо, ще има смисъл, така че аз се радвам. Това е само позитивно. Което искам да ти кажа, че ти се сбъдна... Преди една година и да, една година ти се сбъдва като идея. Човек, който има възможността да надъха много хора, смисъл има възможността да увият много хора, аз имам възможността да надъха много хора. Съдбата, виж какво е нещо. Затова не, аз по принцип, дори... Да, точно, в този случай аз дори не искам да правя подкастове. Това го правим извънредно, не знам дали ще има втори епизод или ще е първия единствен. Просто неговата история ми се случи смислена и мотивираща и хората все пак да видят и да си възпитават и децата как да се отнасят с такива хора. Не, че са различни, но просто трябва да бъдем нормални всички, без значение кой какъв е. И цялото това нещо... Пак казвам, един човек да се мотивира и сме топ. Абсолютно. Така че... Искам да кажа, че е много важно да възпитате не само децата, а и хората, които го виждат, да се отнасяте малко по-голямо уважение към нас, към инвалидите конкретно, защото нашия свят е малко по-различен, нашия свят е по-труден. И един човек, подавайки ни ръка с това да пресечеш улицата, с това да ти каже, ей, изглеждаш много добре днес. Това е нещо, което променя целия ни свят буквално за... Една добра дума. Една добра дума, едно похвалване, една малка ласка, любов, т.е. внимание, любов дори да го кажеш, една прегръдка, едно нещо. Това ни помага да си кажем, ей, може. Виж, има някакво. И придава сам, смисъл. Ти си сам, да, придава смисъл. Така че, наистина се надявам... историята, мисля, да докосваме хората, да докосваме някой да разбере. 1000 човека да го видят, ще са точните. Това е въпросът. Така че аз съм ти много благодарен, че се съгласи това нещо да го направим, защото изцяло моя инициатива ти ми дойде така на Prima Vista. Още веднъж да ти благодаря въобще и да те поздравя, нали, че си се развил като човек. Защото тук не говорим за финансово, за професионално, тук говорим чисто на духовно ниво, къв човек си. Ти за мен си богат човек, щом си превъзмогнал тия неща. Пожелавам ти да си здрав, да не спираш да израстваш в това, което го катериш като експириенс в живота. Ще стане. Всичко друго е преходно. Важното е да сме здрави. Благодаря и на вас, че сте отделили цялото това време да изгледате. Не знам дали ще има втори епизод. Първия го има вече със сигурност. Така че поздрави на всички и бъдете здрави.